Хубави варианти. Аз бях сигурна, че няма какво да му покажа друго по-добро от моето. Бях затворила всички врати. То слънце бях към не се върва пътя. То реално, той човека за това, защото е по-близо към нас, като съм реално в населя. И то наистина, той ми се върви по-близо от центъра на само ще бях. Значи, къде е там на адрес да помня? Това е положението. Все ще го направим. Как ще качва всички, влез направо, влез направо, панела и нищо следните и тези наши следните направо. Само това много на първи стол. Не влизай, Златина, не влизай. Излез, излез. Сега. Кажи кога да изляза. Кое? Кажи кога да излязам. Излизай. Това ли беше по програмата, Нати? Да, това беше по програмата. Това е страхотно. Много е страхотен, по снимките въобще не се личи. Аз се притеснявам, че сега става много тъмно. Освен нещо да взема да църна толкова тук от бушоните. Малко... Аз затова си бързах, защото... Златина, не се мъчи, аз направя стаите хубаво, добре се виждат. Чуваш ли? Я излез да ни ти направя снимка. Чакай, не става. Добре, добре.